Não, do rabado. Is een mooi verhaal. Ik met een andere baan in Lille. Maar dat is niet. Там. Аз съм много добър приятел и с областния координатор Мехмета Таван. Орхан Шабан се казва и най-вече разносъбрание на компания има. Помоли да се тръгне, защото в 8 часа имало събрание в село Караманци. Вика, майде ще почакат малко. Не, вика, там ма чакат 329 човека. Аз се засмях, вика, чаква 329. При нас е така, вика. До бройка всичко съзнание. И ние трябва да се учим от тях. Не да ги псуваме, не да се плашим. Защото те, ако искаха да западат България, отдавна можеха да го направят. И по време на това правителство Станишев, днес Станишев в Орешарски, бяха тези протести 384-100. Парламентът заграден с метални ограждения, няколко хиляди полицаи пазят народните любимци от народната любов. И мислеха така да карат 4 години. Нямаше как да се случи. И отново ГЕРБ е на власт. ГЕРБ ще бъде на власт и в следващите избори. Не за друго, а защото при това управление постъпват пари в държавата, благодарение на които ние оцеляваме. Във всички сфери. Можете ли да се представите земеделието без европейските средства? Ще стане километър всичко, както беше добре 7-8 години. Така че забравете политическите си пространства. Става въпрос за местни избори. И гласувайте за ГЕРБ, за тези хора. За мен, както решим. Никой не е станал пророк в собствената си сега. Защото ще се случат хубави неща, ако спечелим избори. До 20-та година е края на програмния период 14-20. Тоест, този мандат е последния, в който в община Свиленград могат да влезат пари, то много пари. Както сега влезаха 100 милиона, срещу които освен асфалтиране на центъра и за 50 милиона пречиствателна станция, нищо друго не направим. За селата, за Варна, Родопи, Царево. И всеки път, когато станеше дума, нещо да се прави града в общинския съвет, аз къде на шега, къде сериозно казвам, кога ще помислим за селата? Няма село с училище. Църквите падат. Един проблем. Никой не мисли за пенсионерите. Когато ме казаха в Свиленград, че клуба на пенсионерите от 320 човека, утре ще има среща с тях. Те дойдоха при нас. Годишната им субсидия е 100 лева. По 30 стотинки на човек. И те не отиват да ги вземат, защото всеки има достоинство. Но най-много уважение и признание за това, което е направил за селото, за града, за държавата, най-много уважение дължат на пенсионерите. А те са натикани в ъгъла и са борят за утрешния ден. Да не говорим, че децата не ги няма и се свързват памети, поне са научили на там по интернет да говорим. За сами гледа с Австрия, с Германия, на всяко. Сега Свиленград е изключен от програмата за развитие на селските райони. От тук нататък всеки проект от тази програма за развитие на селските райони може да бъде одобрен единствено, ако става въпрос за селата. А за селата, освен пътищата, и имаме късмета да живеем тук на главен път, но някои сигурно са ходили към Златун, Студена, 2-3 вечери поред бяхме там. Не проходиме пътища. Лунен пейзаж, кратер. Тези пътища ще се оправят.
може и ще се направи канализация. Проблема в по-големи села. Трябва да се подмени, да се подменят водопроводните инсталации. Това е, затова има осигурени средства от Европа най-много. Ние сме още с азбестовите тръби, а знаете, че азбеста, освен всичко друго, е канцероген. И много пъти съм се питал, когато тече тая мътната вода от чешмите. Мислих, че това е в резултат на ремонт на някаква авария и вътре във водата е попаднала кал. А то било манган. Когато пръв водата, като е пуснат след това, не се получава първо и във въздуха, воден удар се получава и увлича отложения по тръбите манган и той стича от тръбите, от чешмите. Десетократно е по-високо съдържението на манган в нашата вода. Сега има много съвременни, модерни методи за обезманганяване на водата. Като казах за обезманганяване, пак ще ви напомня за това, че спечелим ли изборите в Свиленград, че се налеят много пари. Думите на премиера казани от мои близки са, града ще го направя общината Райска градина. Нека да не е чак Райска градина. Градината е.